Здравейте, YouTube, какво правите? Днеска ще снимам клип на Майнкрафт. Аз съм, това е новия ми профил и новия ми скин. Бях преди от Gamer Expo, снимах аз, но сега си промених канала и няма да снимам с Gamers Pro. Моля, абонирайте се, сега ще ви говоря вече по-високо. Може да използвате ето този скин. Тенч се казва. И така да започваме. Тук съм си пуснал, не знам защо, ама трябва да го спра. Готово, спрях си го. Аз го ползвам много рядко хака, но извинете за хака. Така, да тръгваме. Да, бързо искам кофа слава, че да ви подпаля няколко. Така, броня намерих. Така, да тръгваме. Значи, целта ми е сега да намеря някакво място с айрон блокчетата, тук може се чупи. Така, няма да мога да говоря сега много, за съжаление. Съм съсредоточен. О, мале, бортер. Мразя го това нещо. Значи трябва някак си да съберем бързо дърво. Искам да се възползвам от него, като съм му с гърба. Така да ги нападна. Така, ето, идихме си един тим. Готово. Ще проверим дали ще ме нападне. О, малко лаги. Лак. Не мога. Това ще ме килни. И така. Не бива се закачваме с такива, като сме на малко кар. Дедата хилва, ще да е добре на PvP. Следващия епизод ще направя на Kit PvP. Тук има поледи всичко. Ожесточена битка. Той ще победи. Направя сърце си пак. И бе килна. Така, както видяхте. Загубих лейти. Точно в главата е една стрела. От сега не мога да вижте. Тъчен хедшот. Хедшот. Носа. Така, ето видяхте. Видяхте. Така, ще почнем с, както умяхме, някой друг минигейм.
Например, може да се заинтересувате от GTA сервера. Така да започваме. Ето аз тук съм си почнал да видим. Тук моля, влизайте в Legends. Аз няма си ползвам хака, вече спървам. Ти да няма Макдоналдс, бе. Не те е някакво чикан. Няма видим. Да, сещам се, той го има в GTA-то. Значи ви кажа едно яко нещо, само да се самоубия. Така, виждате тук полицаи, за да станете вече не е безплатно, ами ги иска 8000, то е гадно, аз искам да съм полиция, ама се едно. Защото там много по-лесно всичко, парите дават ти 100 парите, така, ама не е безплатно. Аз сега ще умрели. И на половин сърце се разминах този път. И вече финалния удар за моя кил. То. Вече ако не мога, значи друго. Да ви покажа така, за да видите. Ето го спауна. Всичко е написано на български. Табелките имаме бакпак. Костана, бе. Мале, килнаха ма в базата, тук не може. Това е странно. Така, ето, това е нашата база. Сега стоим в място. Ето, това иска да я покажа. Това е за Wizard на 18. Ще ви кажа как са го направили, който иска да знае. Ако иска така да се прави подобен сервер, ще ви кажа как става. Ето ми го скина. Телепортвали на... Да. Още много би. Ето от тук гансейте ни правя събиемите и губими. Защото постоянно събирате и градостите. И трябва джама на май. А не, това на полицейските имат и ни ботме. Исках да ви го покажа, ама я няма мога. Значи тогава ще покажа едно друго населено място, аз поне така мисля. Ето това са ви амунициите, чучкана. Чуя ножът, а това ви е ваше, нещо като вашия пистолет. Тъй е малко по-неточен от този на полицаите. Ето казах ви, тук има. Моля, той е доста точен. Аз не съм много добър тук в този мод. На мен ми лаги просто и не мога да го киля лесно. А лага ми идва от комутацията, ама аз трябва да снимам за това. И първо ще го направя 20 минути да видя какъв интерес ще има. Поне ако има 10-20 гледания, ще продължа да снимам. Аз и без те ще продължа просто. Така искам. Миналите ми скинове бяха мега тъпи, извинявайте за това. Който иска да се намери такова хубави скинове, ще напиша в описанието един линк. Също и ще напиша IP-то на сървъра. Тук се теглят пари така. Тук гледате колко имате. С мони или баланс никога не виждате. Там гледате колко имате да изтеглите. Винаги се гледате от тук. Вижте се, тук пише, че има 280, тук пише, че има 0. Това са ви истинските. Да видим.
ще направя едно минигеймче на Hide and Seek после, може би, не знам. Да видим наблизо, видях едно име май. Това е цивилни, това са цивилните. Не знам как правят, но има и цивилни. Но като е цивилен и никой не може да ги убива. Ножът, както знаете, би повече много демидж. Леко. Да я мислите добре. Показах ви тук сервер горе-долу. Ако искате да смените класа, да сте гангстери, събирате пари за полицаи. Ето тук отивате на тия стълби. С десен бутон на Renew. И тук избирате FBI. Но тук ви иска 8000 за това и трябва да имате. Ще отида в един сервера. Следващия път ще направя за PvP. Там аз имам с един друг скин съм разбит. Ама ще дойда с този. Значи ще играя на един Марио Карт набързо. После един Hide and Seek и спирам. Така има ли хора? Не. Трябва има някъде хора, иначе не мога. Монтайн има ли? Не. Ами Марио Карт няма да направя, защото както виждате няма хора. На Team Fortress, ако е пусната, да ще направя. Ако играят в момента да играят, ще се пусна моя любим клас Soldier. Значи сме оценки и да тръгваме. Това ще е последното нещо и така. Ние сме срещу червените тук. Маля лаги. Тук и тия, ако има някой с 40 кила, пък са минали 5-10 минути от началото, знаете, че това е хак. Аз, значи, ще го напиша в описанието един мой приятел. Той само началото на името и някакви цифри имаше, не ги помня, но той си е хак. Ето, той беше майка. Няма да го убих. Просто той е хакер, защото ми е... Аз го знам. Аз не съм си ползвал хака, защото ми лаги от него и така. Значи не знам какво се прави точно тук, защото не знам как се завзема. Точно и той го килна. О, той е силен удар. Или съм бил на малко. Така да видим. Значи ви може да ме виждате само с този скин, никой друг. Ако ползвам други скинове, аз ще ви напиша в последния клип, който съм снимал. Ще пиша в коментарите. Моля, пишете коментари, това е най-важното. Аз искам просто коментари. Мале, тия кари килнах така, бе. Не знам. 3 кила. Спе. Кастъл Дефенс, моля, влизайте, когато съм тук. Искам да го играя, защото не съм го виждала. Да видим кой спечеля. Спечелих един кредит. Ето как се виждат. Сега да видя колко имам. Искам просто да знам.
Значи, Kickstarter. Сега отиваме на Hide and Seek. Ще паузирам клипа, ако... Да, и докато почнем. Да. И ще се върна, когато почнем. Здравейте, ето, най-накрая почнахме. Да знаете, от половин час чакам тук да започнат. Така, ето не всички там са. Аз да се кача самите и да убия времето. Така, който иска да снима с мене безплатно, без никакви условия, да ми напише в скайпа, аз ще го напиша в описанието. И ето започваме да видим аз какъв съм. Сик. Нищо се тая. Ще се опитам да ги препуснах след друг текстов пак. Но ще се го сменя на миналя. Така. Искам да видя колко ми е висок гласа, просто защото да не говоря като преди много тихо. Значи ето ми го скайпа. Той се казва Noxer 90, всъщност само нищо. Ако може някой да ми помогне за едно нещо. Всъщност не ми помагате, сега да тръгнем да търсим. Къде може да има тук? Аз го съм назубрил до някъде мапа и може да ги намеря. Странно. И тя просто ми се бъгна. Просто ми изведнъж ми се бъгна и го видях като купче. Така, да видим. Сега трябва да знаем какви са. Ако не ми беше радово, тя нямаше да видя. Ето видим. Ти отиде на командата. Маля, тук има толкова синък. Маля, къв жалка, иска да ма килни. Защо? Знаете ли, че има един лак-хак? И като се доближите до някой, но почва да ви лаги. Ой, на някой да им се е случвало. На него не му лаги, просто на вас и ви пречи да обхванете. Тя много е гадно. Седи с работата, ако вълня изведнъж изчезна. Много се усмилят за набия, бе. Какво?
тук да ги проверя. Не. Ще проверя за свалнята така на кралството. Може там да се крие, не знам, навсякъде е възможно. Стана бе. Така. Тук на 18. Ами това беше за този епизод. Малко кратък е да, но следващия ще го направя по-дълъг. И така аз бях Леоноч. Вие бяхте с мен. Довиждане и до скоро.